Атанас Далчев. Повест. Прозорците затворени и черни, и черна и затворена вратата, а на вратата листът със словата: стопанинът замина за Америка. И аз съм сам стопанинът на къщата, където не живее никой. Ама не съм аз заминавал никъде, и тук от никъде не съм се връщал. Аз не излизам никога от къщи, и моите еднички гости са годините. А много пъти пожълтяваха градините, и аз не съм навярно вече същият. Отдавна всички книги са прочетени, и всички пътища на спомена са минати. И ето сякаш 100 години как разговарям само с портретите. И ден и нощ, и ден и нощ часовникът люлее своето слънце от метал. Понякога аз се оглеждам в огледалото, за да не бъда винаги самотен. А по стената се изкачват бавно и догоряват на потона дните ми. Без ни една любов, без ни едно събитие, животът ми безследно отминава. И сякаш аз не съм живеел никога, и зла измислица е моето съществуване. Ако случайно някой влезе в къщата, там няма да намери никого. Ще види само прашните портрети, коварното и празно огледало. И на вратата листът пожълтял. Стопанинът замина за Америка.